Здравейте на всички! Надявам се, че сте добре и че се подготвите за утрешния Свети Валентин. В последния ден преди Свети Валентин, този страхотен празник, бързам да ви покажа няколко страхотни идеи за лесен, евтин, достъпен подарък, който всяка валентинка ще хареса много. Затова надявам се видеото да ви хареса. И нека започнем с първата идея. Обича чаша в днешно време. Затова вземете някакъв хубав мотив. Мисля, че този самия е доста така приятен мотив. Пише Happy Valentine's Day на моята тази, която съм подбрала. Разбира се, вие може да си изберете всичко, което е в стил за празника. Към самата чашка съм си приготвила и едни бисквитки, които ще запълнят дъното на чашката. Бисквитките, които съм използвала, са на Дивела. Ето такива и още един вид. Много са вкусни, но разбира се, вие може да сложите Орео или нещо, което те харесват. Нещо по-техен вкус. Затова пълните си, разбира се, самата чашка с бисквитки. Това е горе-долу. Само по себе си обяснява какво правим тук. Гледайте така да ги подредите. Да са разнообразни. След като сте си напълнили вече чашката с бисквитките, взимате едно целофаново фолио. Едно ще ви е напълно достатъчно. Бащате го смело. Хващате смело фолиото, взимате си подобаваща панделка, аз съм избрала розово в случая, и стягате хубаво. И така, след като сте го опаковали на вас както ви хареса, може да залепите едно сърчице, на което примерно пише името. Аз съм използвала само лепилце. Съвсем обикновено прозрачно. Вие може да сложите каквото на вас ви харесва. И така, залепям си я всъщност и това е моята валентинка за скъп за мен. Идва рети на втората хрумка. Ако човекът, за когото пазарувате за Свети Валентин, обича кафе, то този подарък мисля, че няма как да не го хареса, защото всеки привърженик на кафето харесва кафе. По всякаква форма, повярвайте ми. На простичък език казано. Затова отново взимате си една хубава чаша. Аз тук съм си харесала една, на която пише I love you. И също така, докато бях в София, взех едно кафенце на Starbucks. Ето го кафето. Казва се Pike Place. Много хубаво кафе. Хубавото на Starbucks е, че там имат самите хора такъв вид машинки, които мелят кафето, защото той идва на зърна. И успях да ги помоля да ми го всъщност смелят за кафеварката, за която знам, че ще се ползва. Моята идея е следната. Взимате си турбичката, самата турбичка си я пълните с чашката. И с кафенцето. Отдолу съм поставила един вид хартийка, за да е по-интересно. В самата чаша няма да пълня нищо, защото кафето е достатъчно хубаво и скъпо. Разбира се, не е нужно да е Starbucks, можете да сложите вие каквото искате. И след това ще добавя няколко валентинки за разкош. Мисля, че ще бъде усилен. Винаги може да добавите и едно шоколадче или бомбонки към самото пакетче. Ако пък човекът обича книги, най-лесният и бърз начин да го зарадвате за този хубав празник е с букет цветя, разбира се, и с любимата му книга. Аз тук, примерно, съм взела Свещена билка. Всъщност имам копия и за мен, но тази книга много ми хареса и мисля, че ще хареса на човека, за който съм я подготвила. Един съвет от мен. Когато я подарявате, винаги надписвайте отвътре. Сложете една валентинка някъде. Мисля, че така ще се зарадва още повече, защото ще знае от кой е. И добавете един ароматен пауч, който сами може да си направите от лавандула. Лавандулата съвсем обикновена. Ето така изглежда. Струва лев и
70 от Билкова аптека. Но този пауч, повярвайте ми, е много хубав, защото саше, хайде така ще го нарека. Сложете едно саше, релаксиращо, така човека докато си чете книжката, може да си го слага до главата и всъщност да се отпуска, защото лавандулата действа и доста отпускащо. Това са моите три идеи, надявам се те да ви допаднаха и да ви помогнах с избор на подарък в последния момент. Не забравяйте, ако е така, да се абонирате за каналът ми, защото там ще има още страхотни идеи за идните празници. Пожелавам ви усмих на ден и весело изкарване на Свети Валентинче, как ще го направя сега. И аз ви обичам. Чао!